Силвия Андреева, състезателка на Марица Пловдив, веднага след победата на Тепо Перник с 3-0 в матч от междинния дял на Националната волейболна лига. Си се честита победа. Как ще коментираш този матч? Добър матч направихме, бяхме накъсани за победа. Не знам какво друго да кажа. Струва ми се, че в началото малко подценихте противника и почнахте малко трудно, вярно ли е това? Не, подценяване не е имало. Просто така се е случило. Всички твои съотборнички успяха да поиграят. Чувстваш ли, че отбора почва да се сработва така все повече и повече? Да, аз много се радвам, че всички успяха да играят. Всички добре се справиха. Как ще коментираш изобщо представянето на отбора през сезона до сега? Според мен много добре се представяме всички. И добре играем. Надявам се да продължим. Предстоят мачове с трудни съперници, идват ЦСКА и Левски. Каква е настройката за тези битки? Нахъсани сме доста. Там нататък ще победим. Ще ги победите. Да. Добре, желая успех. Благодаря. И аз благодаря.